Това ден продължава, уважаеми зрители, заедно с Георг Георгиев, кандидат народен представител от ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Георгиев. Добър ден. Добре дошли. Сега искам да започнем разговора ни с вас с оглед на предишната дискусия тук в студиото, свързана с Шенген. Защо? Защото в крайна сметка вие зад гърба си имате и опит в външно ведомство като заместник министър на външните работи. И тук искам да ви попитам доколко е важно наистина да има България редовен кабинет, за да води онези дипломатически разговори не медийно, не публично, а по дипломатически път, за да се лобира в нелошия смисъл на думата постигането на целта да паднат сухопътните ни граници, т.е. да влезем в Шенген сухопътен. При всякакво положение имането на редовен кабинет е една доза легитимност допълнителна, която не бива да бъде подценявана, но пък и не искам с това да кажа, че в момента Министерството на външните работи не изпълнява добросъвестно и качествено своята работа. Работата е там обаче, че ние в момента не сме заложници на нещо, което не сме свършили, а на външно-политически причини. Докато ситуацията в някои от нашите партньорски държави, които опонират влизането ни пълноценно в Шенген, не се избистри, говоря чисто вътрешно-политически, ще бъдем все така в тази задънена улица. Имаме ли наш проблем, който да решаваме, или е политически въпроса изцяло? Визирам Австрия и позицията. На прав път сте, но не в края му все още. Ами, това беше един път на възходи и спадове. Ние още 2012 година бяхме напълно технически готови за това да се присъединим към Шенген напълно. Тогава отново бяха политически причините, външно-политически говоря, извън нашата държава. След това стигнахме до момента на управление на промяната, когато наистина технически спряхме просто да отговаряме на изискванията. Твърдя, че от година, година и половина отново и контрола по границите ни, и това, което касае помощта за справяне с нелегалната миграция, с трафикантите на хора, е направено. Така че отново ние сме в ситуацията, в която трябва да преодолеем външно-политически пречки. Надявам се това да стане. Добра, позитивна, голяма стъпка беше влизането в Шенген. А добра ли ни беше Шенген дипломацията до сега? Вода. Дипломацията ни никога не е била причината за това да не бъдем част от Шенген. Подчертавам го дебело. Работата и управлението на Министерство на вътрешните работи, начина по който се администрираха процеси... На външните работи или на вътрешните? На вътрешните работи. Начините по които се администрираха границите, така, по които се охраняваха границите, по времето особено на Бойко Рашковото управление на Министерството, беше под всякакъв минимум. Така че тогава единствено за един период от време, за това споменах управлението на промяната, мога да твърдя, че България не отговаряше до там на техническите критерии, просто защото постигнатото до 2021 година беше коренно деградирано. Сега обаче от едно известно време на предизборната кампания, ви разбирам, обаче искам да ви попитам за външно министерство, конкретно затова питам за дипломация. Външното ни министерство как се справи до момента? Външното ни министерство винаги по тази тема се е справило добре. Затова казвам, че тук разделяме нещата на политически от гледна точка на външната политика и от гледна точка на това технически какво правим. Технически ние имахме проблеми, наваксахме ги. Дипломацията ни винаги се е опитвала да се справи с това, което имаме като обструкция от партньорски държави. Там обаче не стоят, как да кажа, пречки такива, които ние да можем да преодолеем. Защото те са вътрешно-политически за държавите, които ни спират по пътя за Шенген. Добре, написали сме си домашното изрядно и изцяло. Няма какво да дописваме. Въпрос е в външната предпоставка и вътрешно-политическа, конкретно на Австрия, като проблем и решаване на въпроса, кой ще управлява? Ами, за сега остана тя. Знаете, че ние и в рамките на законодателните инициативи направихме така, че с закона за МВР още 1200 служители да могат да се включат в охраната на границите ни, да подсилим допълнително. Това, което имаме като приоритет в настоящата ни програма, е много по-пълноценна работа с Европол, за това да бъдат пресичани всякакви канали на трафик на хора, борба с нелегалната миграция. Това, което се сблъскваме като проблеми и което идва като комуникация от нашите партньори на Запад, също е в тази посока. Така че това, което България трябва наистина да направи, за да си напише домашното, го е направила и го прави и доразвива. Но тук нататък трябва да преодолеем и другите, както казах, по-субективни от наша гледна точка моменти. Добре, връщам ви на началото на нашия разговор с въпроса, който ви зададох за редовния кабинет. Борисов, вашия лидер, заяви, че всичко възможно ще се направи, за да има, перефразирам, редовен кабинет след 27 октомври. Какъв е възможният редовен кабинет? Знаете, че в момента вече излизат различни прогнози, мнения, позиции за конфигурации.
Къде обаче е ГЕРБ в момента и към кого ще гледате на следващите избори? Защото социологията пак ви позиционира на първа позиция, но не ви стигат достатъчно, няма да ви стигнат достатъчно мандатите за мнозинство само в рамките на ГЕРБ, СДС. Да, това от една страна отговаря на въпроса къде сме. Първи сме. Така. Но оттам нататък какво се случва, идва следващия логичен въпрос. Опасявам се, че този път възможните конфигурации в Народното събрание ще бъдат пряка функция и от избирателната активност. Защото ако тя се окаже по-ниска дори от предишните избори и в Народното събрание се сбъднат някои от мрачните прогнози да се озоват голям брой партии, 8-9. До 9 стигнаха тогава, прогнозите, да. Точно така. Тогава вече фрагментацията би била толкова сериозна, че аз не съм сигурен дали дори 3 или 4 политически сили ще могат да формират мнозинство. Предвид на трудностите, с които се сблъсквахме досега, и това, че не срещнахме разбиране на нормални демократични процеси и две партии не можаха да формират мнозинство, което да излъчи управление, то не знам как това ще се случи при наличието на 9 в събранието, които ще изискват 3 или 4 за намирането на необходимите 121 депутати. Но, как да ви кажа, така стоят нещата в демокрацията. Аз съм човек, който много сляпо понякога се подчинява на нейните принципи, и смятам, че тогава, когато нещо е разпоредено в годините като демократичен момент, т.е. първата партия е с правото да формира мандат и оттам нататък вече по политики, по приоритети се сформират мнозинства. Тези мнозинства обаче не бива да бъдат заложници, да попадат в капана на нечи частни политически партийни амбиции, така както ние в последните години го виждаме да се случва, и да се залагат капани от сорта на равно отдалечени, непартийни, технически, технократски, експертни. Това ще ви попитам, за Продължаваме промяната, Демократична България. Те са един от възможните коалиционни партньори, които така споделят политическите наблюдатели. Така ли ги виждате вие в момента? Да, надпартиен, равно отдалечен от всички политически лидери, премиер предложиха те. Вие го отрекохте като работеща форма. Кой е този човек? Припомням ви, Николай Габровски, професор Габровски, не беше ли точно в тази формула определен за кандидат за премиер? Това е въпрос вече към останалите формации. Но мисълта ми е, че вие сте предлагали такава формула и бяхте на мнение, че тя би следвало да проработи именно заради това, че премиера ще бъде равно отдалечен от лидерите. Вижте, за 7 избори, които 6 седмите предстоят, изминаха, ние наистина направихме всичко възможно, за да сработи някоя. Въпросът е, заради политическо его ли отхвърляте тази формула с равно отдалечения премиер, или защото смятате, че тази формула няма да проработи? Тази формула няма да проработи. И във времето се е видяло, че тя не работи. Ако тя можеше да има някакъв капацитет да е ефективна в тази ситуация, то наистина пример, който вие дадохте с професор Габровски, тогава щеше да се получи. Видяхме обаче, че с близки до нашите аргументи в момента Продължаваме промяната, тогава отхвърлиха варианта да подкрепят такова правителство. Защото те казаха каква е тази равно отдалечена фигура, при положение, че тя се излъчва с мандата на политическа сила. И ние казваме същото. Единственото, което ще се постигне в един такъв момент, е отново да започне замерянето с обвинение, кой кого бил предложил, скорошния пример, с министъра на вътрешните работи само преди няколко месеца. Защото Продължаваме промяната е така функционираща и изградена сила, която се базира единствено на отрицанието. Отрицанието, което неминуемо идва в момент, в който нещо се обърка. А то се обърква просто защото те не могат да формулират нито политически послания, нито по някакъв начин да излъчат политически нормален, конструктивен диалог. И сега и да ви върна към вас. Когато трасето се обърка, те започват да търсят причините и виновниците. Дайте сега да погледнем към вас, да се върнем на ГЕРБ СДС. Тогава как ще действате? Ще инициирате разговори, преговори, такива каквито наблюдавахме от различни партии и формации в парламента през последните години? Тоест сядате на една маса, каните всеки по-отделно и започвате да говорите по политики, без да ви изборявам ППДБ, възможните други, ДПС, ново начало на Пеевски, Алианса за права и свободи на Доган, Има такъв народ, БСП, да не стигам до другите възможни, които могат да формират 7-9 партиен парламент. Така ли ще действате? Всички ще поканите. Това е нормалното. Така работят нещата, така работят цивилизованите политически системи. Партията победител, партията мандатоносител, кани на разговори останалите, с които потенциално смята, че може да партнира, излага приоритетите си, излага визията си за управление и започват да се търсят възможни конфигурации.
това да обикаляме, да се пазарим, да търгуваме напред-назад, ама този, ама не, махни го, този е твой, другия е на третия. Това вече някак си писна не само на хората, които ни гледат, но и на нас като на политически представители, защото в крайна сметка ние, явявайки се на избори, носим определена отговорност. Аз, когато отида пред моите избиратели в Перник или някой от колегите ми по избирателните си райони и застане лице в лице с гражданите на тези райони, те ги питат, чакайте сега, ние гласувахме за вас. В един момент вие сложихте лицето Хикс и ние вдигаме ремене и викаме, той е експерт, той е равно отдалечен, ние не носим отговорност. Разбрах, че отричате тотално тази формула. То не го отричаме ние. То го отрича света. Пак ви припомням обаче, че вярвахте в тази формула и то не е толкова отдавна. Защото се опитвахме по някакъв начин, по всички възможни начини, да извадим държавата от тази политическа криза, в която тя се намира. Не сме ли в същото положение, да не кажа и по-тежко? Сега сме дори по-задълбочено. Да. И поради тази причина трябват лидери, личности, които да носят ясна политическа, подчертавам, отговорност. Нали целият вариант за вас правителство на малцинството? И този вариант, ако си спомняте, в предходния мандат на Народното събрание обаче, предложихме. Сега да. Сега стои ли на масата? Правителство на малцинството. Не съм сигурен, това че той е... може да свърши всъщност едно правителство на малцинството. Не съм сигурен, че той е изпълним, но честно казано, аз като политолог никога не съм, макар да знам какво се влага в съдържанието на правителство на малцинството, но това само по себе си е малко като дървено желязо, защото как може да е на малцинството при положение, че, че мнозинство го е гласувало? Значи има някакво мнозинство, което е формирано около това малцинство, което представлява правителството. Сега то си има предвид, че някой подкрепя кабинет, в който не участва. Това е накратко. И кабинет, така, съдържанието който, на правителството на малцинството. Невероятно, а кабинет, който може да падне по всяко време, защото онези, които не участват в кабинета, пък са го гласували да съществува, може да си оттеглят подкрепата. Точно така. И тогава, когато тази подкрепа не е базирана на някакви, отново ще кажа, ясно разписани, черно на бяло регламентирани принципи, то тогава нещата отново попадат в този тупик. Защото ако нямаш едни коректни хора срещу себе си, хора, които наистина да спазват поетите ангажименти, то тогава това правителство ще бъде постоянен заложник. И някой във всеки един момент може по някакъв начин да изопачи нещо случило се и да събори това правителство и отново да се озовем в същата ситуация и надпреварвайки се да обясняваме кой е виновен за съдбата на това правителство. Примера с кабинета Габриел Денков беше приблизително такъв. Николай Денков, защото било казано, че на 6-ти ще се подава оставка и той сега, независимо от това дали от небето падат камъни, отива и подава оставка и я слагат точката първа в дневния ред, докато ние сме на конгрес в Букурещ и правителството пада. Спомняме си и този сюжет и този сблъсък между двете формации. Дайте да гледаме напред обаче. Да, ще припомняме със сигурност стари сюжети, защото това пък е основата, на която от тук нататък евентуално биха се градили и комуникационни отношения и коалиционни такива между ГЕРБ, СДС и ППДБ. Има заявка от Продължаваме промяната Демократична България по отношение на вчерашната голяма новина за единствената номинация за главен прокурор, тази на Борислав Сарафов. ППДБ казва, че започват събиране на подписи и ще поискат тълкователно решение от Конституционния съд за това как се прилага въпросния параграф 23 от Конституцията, който забранява настоящия ВСС да избира главния прокурор и председателите на другите върховни съдилища, Върховен административен и Върховен касационен съд. Ще вземете ли участие в една такава инициатива по събиране на подписи за стопиране на процедурата? Т.е. за тълкователно решение на Конституционния съд. Аз самият не съм юрист, но от разговорите и консултациите, които направихме с нашите колеги в нашия юридически екип, няма пречка, даже напротив. Има тълкователно решение от 22-а година на Конституционния съд, с което се казва, че се дава превес на това даден орган да изпълнява функциите си пред неговата мандатност. Тоест, в случая, да, изтекла е мандата на парламентарната квота на Висшия съдебен съвет, но това не го препятства той да взима решение до момента, в който тази парламентарна квота не бъде подновена. От тази гледна точка, това, което в момента се опитват да инициират колегите, на нас не се струва вече видяно, вече чуто в 22-а година. Не очакваме Конституционния съд да се произнесе с нещо различно, при положение, че веднъж вече го е тълкувал. Така че тук по-скоро ние трябва да бъдем концентрирани върху формирането наистина на солидно мнозинство след изборите, което да може да поднови парламентарната квота във Висшия съдебен съвет, отколкото в момента да се занимаваме отново с някакви такива вече видяни неща. Това, което казвате току-що, е, смея да твърдя,
по-важно дори от тази процедура. Заявката на Атанас Славов, бившият правосъден министър вчера в нашия ефир, в рамките пак така на предизборен разговор, е, че с конституирането на 51-я парламент ще се опитат да стартират процедура по смяна състава на членовете на Висшия съдебен съвет. Вие казвате, че това е също за вас една от темите и задачите, с които ще се захванете в следващия парламент. Правилно ли ви разбрах? Ама не, то това не е новина, то е нормално, защото ние в момента имаме... Знаете ли защо е новина? Защото смяната на членовете на ВСС на практика може да не гласува тази номинация на Борислав Сарафов през месец януари, защото наблюдатели и юристи твърдят, че според чистата математика и разпределението на силите във Висшия съдебен съвет, образно казано, вота му е обезпечен и той ще бъде гласуван от този същия състав. Ами, сега вие, ако си спомняте пак назад, връщайки се, говорейки за математика... Това, което казвате, е новина. Ако се смени състава на Висшия съдебен съвет, да разбирам ли, че това е едно от основните ви намерения? Ама не, то тук, както го казваме, все едно това е обвързано отново с някаква намеса и влияние в съдебната власт. Дайте да се смени, за да стане нещо друго или за да не стане трето. А как си тръгна пък Иван Гешев, говорим... да ви попитам? Ми тръгна си по правилата, които са... Когато се промени политическата конюктура. Тръгна един си брифинг, по правилата, и Мария които Габриел са разписани каза, в... ние оттегляме доверие. Тръгна да си по правилата, спорта, които са разписани в съдебната система. Там е разликата между нас и всички останали, които се борят за съдебната реформа, но тя остава някакси в кавички тази реформа, защото в крайна сметка се оказа, че е само една кадрова политика. Тя съдебната реформа изобщо не се случи, поне научихме какво се случва в системата. Ами, даден до момента всичко, което се е случвало като заявка за съдебна реформа, ние сме се съобразявали с него, дори в случаите на промени в Конституция, ако си спомняте, включително промяната на броя на гласовете, необходими за да се избере главен прокурор от 17 на 13 свалянето им, беше инициатива на най-големите съдебни реформатори. Попитала съм вчера. Не го считат така за проблем това. Ами, добре, защото по този начин не щяло да се оттеглят по-лесно, да се прекратява предсрочно мандата с по-малко гласове. Те много неща. Въпросът е, че отговорът от среща е, че и по-лесно ще се назначават. Ние казваме, че. В момента има много институти, много органи на изпълнителната власт, включително не само на съдебната, които са си изтекал мандат и които трябва да бъдат подновени. Но вие забележете, ние когато имахме конституционно мнозинство, дори когато изменихме конституцията, тогава колегите казаха, абе оставете ги тия регулатори, оставете ВСС, оставете това, оставете онова, нека първо конституцията и после всичко останало. Впоследствие мнозинства не можаха да се формират. Ние не можем да формираме мнозинство от 121, за да се избере кабинет. А в момента се правят заявки за мнозинства, квалифицирани от две трети, трети и повече. Между другото, за тази процедура по смяна състава на Висшия съдебен съвет. Само искам но да уточним да това. Просто хората в заблуждение. Понеже казвате, че ако тръгнете да коментирате, сега ще изглежда като политическа намеса. Затова ви дадох пример с този брифинг на ГЕРБ, когато Мария Габриел всъщност в една от залите в Народното събрание обяви, че вие като формация призовавате господин Гешев да подаде оставката си. Тогава това не беше ли също? Не го ли разчитате също като такова поведение? Ама нека като да правим, политическа... Нека да правим разлика между призоваване и позоваване на някаква конкретна ситуация, която към този момент определено уронваше престижа на съдебната власт и ние да изразим мнение по нея. А сега не смятате, че има подобна момент, ситуация? Да се опитаме да кажем, абе дайте да сменим, за да могат те директно да интервенират и да направят някаква манипулация. Разбрахте, ви. Сега обаче не виждате такива предпоставки, опасения да се остави такъв привкус. Понеже вие споменахте господин Славов, на мен съвсем случайно вчера ми попадна. Аз ви питам не, просто вие го споменахте. Да. Вчера беше на гости и го коментирах. Казва, Сарафов се държи прилично. Сега вече в момента нещата се промениха, просто защото някакси на тях пак сметките им излезнаха криви по един или по друг начин, или защото не се случват събитията по начина, по който те са ги очаквали. Ама не може държавата във всеки един момент, тук не говоря само за съдебна власт, не говоря само за главен прокурор или за регулатор. Да разбирам ли, че одобрявате тази номинация и виждате в господин Сарафов добър кадър в преварата за главен прокурор? Казвам единствено, че не може цялата държава да се определя, да се ръководи и да мисли каквото мислят, продължаваме промяната. В един момент, когато те са съгласни с нещо, то е добро и когато предлагат определен човек, то е добър. В следващия момент този човек, когато спре да играе по техните правила, те се обръщат срещу него, той става чущ и започват да го обвиняват и започват върху него да хвърлят каквото или де.
Аз ви питам, за хората и за вашата позиция. Работа на партиите си е да си говорят и да си вземат позиции и да се сменят позициите, защото това го виждаме постоянно. Това е много важно да бъде уточнено. Аз казвам следното. Каквито и процедури да се правят в момента, те са тълкувани от Конституционния съд. Конституционният съд се е произнесъл. Процедурите, които се случват в независими институции на държавата, са си тяхна работа. Ние нито ги одобряваме, нито им се намесваме. Но тогава, когато започнат политически сили да се опитват да внушават на обществото, че тези промени, кадрови, политически или каквито идеи други, структурни, са заради това, защото друга политическа сила, обикновено нашата, се е намесила и е направила нещо злонамерено, за да си нали, знаем какво влагат те в това подредят нещата. Разбрах ви, обаче един път имате политическа позиция за същите тези теми, друг път като сега казвате, че няма да имате политическа позиция, защото това би било намеса. Това е, Смятам, че нямаме съотносимост на ситуациите, при които госпожа Габриел говори и ситуацията, която е в момента, къде намирате пресечната точка. В какъв смисъл? Защо да не са съотносими? Ами защото, ако си спомняте, тогава този наш призив дойде в един определен момент, в който се случиха събития такива, които компрометираха наистина доверието в съдебната система. А сега няма такива компрометиращи събития с оглед и на предишни и журналистически разследвания, излизали през годините, на които се обърна внимание в доста по-късен период от време? Аз нямам нищо против това. Тогава, когато се изнасят данни, факти, те са обезпечени със съдържание. Вече има други институции, които могат да се произнесат по тях, могат да си свършат работата и тогава отново да има по някакъв начин последствия. Но това просто защото Кирил Петков вчера е излезнал на един брифинг и е казал нещо, ние сега да трябва цялата държава да се затичва след него. Не, не, оставете го Кирил Петков и позицията на една или друга политическа формация. В случая изобщо не визирам дори тях, а ви питам за вашето мнение. Ама вижте, то със всичко е така. Ние между другото, задавах въпроси назад в куларите на парламента, още когато имахте заседания, по този въпрос. Само един пример искам да ви дам. Един пример искам да ви дам, който смятам, че е подходящ в случая. Да. Да. Спомняте си, преди 2 години най-лошото страшно нещо бяха инхаус процедурите, начина по който се строяли пътища, магистрали, какво ли не, индексациите и така нататък. Сега в момента не само, че проектите са спрени, не само, че инфраструктурата, която касае хората, не се строи, не само, че всичко е стопирало и замръзнало в държавата. Този пример, защо да е съотносим към този разговор, тази тема? Съотносим е, защото и тогава пак се хвърляха едни обвинения, едни димки, едни неща, бяха едни пресконференции, ако си спомняте, пари в чували се изнасяха, разнасяха, ГЕРБ бяха мафията, кръците. И какво се оказа? Че сега в момента всичко това, което можеше да бъде направено, е абсолютно отрязано. Не само тези, които дойдоха след нас, последваха тези примери и с инхаус процедурите, и с договорите, по които ние сме сключвали. Ами, то е същото. Не в нещо, в тогава, което сте обвинявани от вашите опоненти. Нашите опоненти не ги обслужва и не им е в полза, те се обвиняват срещу него. Започват да го оплюват, така образно казано. В следващия момент това се оказва, че те работят от това, което тогава, и ние някога сме казвали за правило. Тогава, като се отнасяте този пример към тази процедура, вие подкрепяте ли случването на тази процедура? Имате ли нещо да кажете? На по коя процедура? За избор на нов главен прокурор. Ма това не е наша работа. Ние сме, сега не е ваша ние работа. Ние сме законодатели. Ако един ден, евентуално, надявам се, в бъдеще да има стабилно правителство, да бъдем в изпълнителната власт, какво се случва в съдебната, не е наша работа. Финал. Номера на бюлетината може да си кажете, господин Георгиев. Номер 18, за да имат хората гарантирано, стабилно, нормално бъдеще. Успех ви пожелавам и на вас в предизборната кампания. Новините сега, уважаеми зрители.